Здравейте хора, в днешното видео ще играя криенича игра Hide and Seek Extreme. Нека да почваме. Може и да играе сестра ми с мене, защото малко ми е напрегнато. Така. Сега само влиза и сестра ми да изчакаме и почваме. Така, приятели, чакаме сестра ми и почваме да играем. Чакайте, защото нещо ще обърках. Какво да правя? Добре, ето махнах се. И така, приятели, чакаме сестра ми да влезне през това, нека тя сега влиза. През това време ще гледаме този като търси другите. Значи, пишете в коментарите следващото видео на коя игра да бъде. Може да е на Roblox, може да е на Brawl Stars, може да е на някаква друга игричка, като например GTA San Andreas. И пишете в коментарите какво да е евентуално следващото видео. И се абонирайте за канала. Защото съм на 12 абоната. Много съм зле. Това канал като Ще това как търси. и трябва абонирай. Аре, джойнваш ли Магдалена? Добре, гледай, търси. Сестра ми Магдалена е джойнала и чакаме на таковаме. И самятаме да играем, но ако той намери другите. Сега чакаме да видим какво ще стане изобщо. Видеа в канала ми ще има всяка събота от 10. Всяка събота от 10 сутринта. Не вечерта, а сутринта. Очаквайте видеа в канала ми. Някоя събота не качвам, защото съм заед, но повечето съботи съм качвал видеа. На Brawl Stars съм играл, какво още съм играл, не помня вас, на админа билжовете в сила Брейнрод и още много. Не вас. И така чакам да видим дали ще стане тук нещо. Доспал ми се и почваме да играем евентуално. Брат, но кой от нас бори те другите? Нека да изчакаме този. Още малко секунди. Този, който се казва Бегай на тачка. и Бегай на тачка. Там ли ще спиш при мен? казва Я ти вземи кълъвката. Та да вземи турника ми тук. този, който се казва Не, аз ще спа. да намери Мама, не аз при мама. който се казва Ти не май бегано. и да намери другите и да играем. И още малко ни остава време, нали? Нали? Гайс, Това са последните секунди. гайс. Гайс. Тук има се някакви момичета или момчета, не знам я. Ако не си спомняте до 9, то половината ми видео ще бъде как той ги търси. Виктор Про БГ, абонирайте се в канала ми, защото съм на супер малко абонати и не знам вече какво правя. Още малко е.
Трябва да съберем 50... 10, 9, 8. Маги. Трябва да съберем 50 абонати и почвам да се включвам на живо, да играем админите, всичко, каквото искате ще правим. Къде? Не, никъде не, чакай. Каквото искате, това ще правим на админите. Само чакам като топъл хляб да събера тия 15 такова, 15 абонати, аз пак 15, извинявам се, 50 абонати и вече 15 абонати и вече да стане, така жара може да се пускам на живо. Аз ли ще дира? Май, да. Чакай сега ще видим. Добре, приятели. Аз ли трябва да дира? Да, аз ще дира. Някакъв човек. Така, приятели, аз ще да се крия, защото сестра ми сега се търси. Не знам как, но просто... Защо не ми дава да изляза? Вие скрихте ли са? Как им кажам, бай. Добре, приятели, отиваме да... Таковам да се крия, че... Ай, Врос. Давай, Дай, да. Ето тук да са на време. Ама не е по-добре тук. Остави малко секунди. Приятели, как се търси така сестра ми, бе? Бай! Но започвам сега. Аз съм да дира. Откъде защо? Брат, много сте малко. От тебе къде съм? Така, хора, чакаме. Я си. Брат, защо ме участвам в тази игра? Брат, Край, хора, намериха ме. Край, брос. къде бе? Това сигурно ще ме намери и... Кой ще намери? Аз ли? Да. Брат, си тук. Сестра ми ще ме намери. Ама... О, да, брат, едва, това там ти ли си? Ей, не знам. Ей, това май там си ти. Брат, остави ми малко секунди. Брат, чай да му видя. Да, това е сестра ми, бро. Къде е само един знак? Не, няма да ти дам. Само ти чукнах бай. Така, приятели, много искам да спамите в коментарите каква игра да играя в следващото видео. Сестра, ако не ви намеря Google, нали? Да, губиш. Брат, помогни ми малко. Добре, кажи къде си тя, другите да ми помагаш, защото ти си... Няма да ти кажа, сестра ми. Няма да ти кажа къде съм. Ето, видях един. Това си ти, майче, да, това си ти. Кума. Аз не скачам толкова тук. Пъжа, как може. Не мога да води. Виж. Бай! Айде и другите ги, ето ги. Ма се бягат. Ги търси другите. Не. Ще те фана. Мак няма да играм. Аз лича само тия, дето не се крият, могат да скачат. Да, бе. Ти не се крият. Не, брат, побърках са тия, дето исках да кажа. Брат, там не мога скоча още от 5 часа. Не си. Никой не си панама, никой. Няма да ме намериш никога. Бегай, нямаш право! Магдалено, не така, че ще го Аз ми намерих. Аз па изгубих. според мен. То ми изписа на екрана. Намерен си. Само че на английски.
Всички... Приятели, загубих. Вижте какво направи сестра ми. Аз намерих Какво всички. прави сестра ми? Да, загубиш, защото аз ти речах, открих ги всичките. Не си трябва да им хвалиш някакви работи на главата. Не знам си работа. Бро, какви са? Еми, приятели, пишете в коментарите на каква игра да следва. На коя игра да... Печела ли? Ами кажи. Не. Брат, кажи ми къде си, че мога да спечеля. Не мога да ти кажа, сестра ми. Сестра ми, я виж, аз те слухах през цялото време. Знам, защото искам си да ги поема. Добре, приятели, сестра ми си загуби. Аз си спечелих. Напротив. Това спечелих си някакви такова. Така, нека да Аз видим. представи пак аз да видирам. Не знам. Нека да видим на какъв мап ще играем, дано да е нещо готино. Оп. И да бекярд. Кой ще дири? Даже вече не знам. Сега. Може и да съм аз пак. Не знам. Дай, нека да видим приятели, кой ще търси. Рекси. А брат, Криса, стай да. Добре, дано Рекси не ни намери. Давай. Брат, течат секундите. Охо, тук това е сок секула. Айде, как е долу? Къде си? Да се следваме то, дето пише, че още е вид. Къде си, бе? Къде си? What? Къде да хода? Къде си, бе? Къде се скрия? О, край, брос. Броски, нас имаме там за дървета. Айде, аз. Верно бе, тя е там съкръв. Да, това при нас е тук. Не, там ще ви намери. Виж как ви викам. Ба! Не бе, не викай, от толкова ли си откачена? Не викам, аз вика. Стига. Еми, приятели, малко ще ми е скучно. Малко ще поскучаем тук, да кажем. Че поне да размятаме така. Бай! Goodbye! Приятели, още около 20 минутки спирам. Добре, приятели, още около 20 минути. Приятели, още около 20 или 25-6 минутки. Спирам видеото, защото трябва да си лягам. Нека да видим дали... Край, та при мен, край намерим. Мамкам, айде, не искам да псувам в видеа. Така, нека продължим. Тук е пари сок, колата ли е? Брат. Но, гайс, не е пари сока. Не, тук никой се не крие, не знам да има. Аз съм обаче зад. Ето долу дори писи името на Рекси. Къде ли спестейте? Ерхеале. Картино. Приятели, който искат, кажете, значи когато, искам да пишете в коментарите. Първо, на коя игра да снимам в следващия епизод и второ, който има сървър в стила Brainrot, защото аз трябва да си плащам моя. Един приятел ми откра на телефона и ми изхарча робъксите, аз съм му сърдит, ма пречака. Сега не мога да си го платя. Става много тъпо. Тъй, че който има сървър да ми пише и ако може да играя във вашия сървър на админа, ще трейдим яко. Имам някакви брейнроди там, някакъв 6-7
Тунг Сахур 2 мотачи 11,2 милиона. Брат, Не е брат, много. гледай къде отиваш. Не е Ще ме много. фане. Аз Така хора, сега давайте да видим кой ще открие кого. Гайс. бегай! Паци, бегай! Алено бе! Ти ми е свичели, ще ти ударя. Така, приятели, току-що това беше сестра ми, която айтъто я уби, по-точно Рекси. Рекси я уби, да, Рекси. Не, Сташа. Раско и Рекси. Айде бе, намирай ги те, защото ще Така. стават малко секунди. Раско и Рекси. Рекси, стават малко секундички. Така, приятели, Айде, последната секунда. нека да видим кой ще бъде. Не. Аз Кажи, това ще който- скрих преди да се откажа. Хох, не е намерен. Нека да Не видим остават малко. какво ще стане и кой няма да е намерен. Ето там нагоре трябва да е суксиколът. Есуксикола. Приятели, ако много добре си спомнят, аз паднах ето тук паднах. Ако си спомняте, не знам кой си спомня. То всички си спомнят. Това беше преди една минутка някъде. Виктор, Така, приятели, аре да наспамим малко аура на това, на Рекси. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И нищо не направи тая. Изгуби. Рекси изгуби. Рекси изгуби. Yes. Дайте Кой ще- сега да видим какво. Искам на много не е това на присок. Така, А не е много. в. В двора на татко ми. Да бейке, яр. Аз не искам. Дано да съм аз, но не Да, знам. да, да съм аз. Кой ще- Няма да съм аз, със сигурност. Няма да съм аз. Да, Шива! да. Ние Да, сами. бе. Брат, защо някакви хора си купуват работи на сами и си мислят, че това му е истински? Брат, айде. Да, Така, приятели, selecting map от начало, защото сами, както видяхте, ето тук пише. самия фалшив. Сами ливна от играта. Сами ливна в магазина на тако, добре. Ей, Феликс, искам Феликс. Не, аз искам аз да. Ето го Феликс. Сами Феликс. Реци випа. Брат! То випаджията. Започваме Добре, и той ще приятели. да ги... Давайте да Виктор, започваме крия с на тебе, чакай. Каме, брат, крия с тебе. този випаджият тук се търши и Аз умря! Той се ми помогна. казвам бай, има няма. То випаджията е близо от Ма, някой ще ми помогне и да се кача. Айри, тя там приятели да скачаме. Е, така ще му махна. Ето го Виктор, Рекси. къде си? Бай, Рекси. Виктор, Ние двамата ето там. къде си? Къде да се крия? Маги, крий се на някъде, сестра ми. Аз отивам на тука да скачам. И аз ще ме При уискито. горе. Остават малко секунди. Оп. Дай се. Обило. Така, приятели, крием се ето тук. Искате. Така, приятели, ето тук няма кой да ма види. Брат, тук tu всеки ще аз умер. Няма живо пиле, ето тук съм аз. Затова, ако няма живо косъм да пиле, ме видят. живо. Я да им Рексито търсили, то не е Рексито. Добре, приятели, Добре, приятели, аз не съм. така дали ще ни намери. Аз никой не виждам. Я да ги спестейтвам, ето го той. Ей, ето го той, ето ни търси. Маго ти къде си скрит? Ти умря ли? Ти умряла ли си? Къде си? Така. О, той ще намери тош. То далече ли е от мене?
Не знам. Добре, то надалечко от мене. Не е много надалечко Ето от мене. ме, мен ще ми заправи. Аре. Бро, на сестра ми 10 от 10 всичко е смешно. Ако й покажа един профил, така тя ще почне да се смее. Крайне интересно. Брат, къде си ти, бе? Този май идва към мен. Тук ли си ти, бе? И това не е добре. Брат, ти си там горе ли? Този дойде при мен и това хич не е добре. Не, при тебе, защото тебе там няма. Брат, Криса! Криса, бе! Абе, Криса, бе! Криса, бе, къде е? Добре, отдалече са от мен, той си тръгна. Той се изпари. Добре, приятели, това беше много рисковано тук да ме намери. Ще ме кринче. Туш пак тръгна към мен. Тушудя пак тръгна към мен. Искам да видя някой. Няма никой, брат, скачи, но някой намериш там. Брат, скочи на твоя ред. Ето го и тук. Добре, той си тръгва. Не си тръгва този. Тръгва си. Брат, на тому стават малко минути. Остава моя минута и 20 секунди, приятели. Минута и 20 секунди. 25 му остават, но вече минута и 10 секунди. Още малко последна игра. Към мен. Брат, кой приятел там 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3-ката, 2-ката, 1-ката. И 59 секунди. Това е добре, защото никой още не е открил. И tu няма санс. Брат, аз то го открих отден. Кога игра, бе? Сигурно, който го открие, той играе. Ето ме, приятели, както ме виждате, аз съм си тук. Това нещо е бъгнал. Не е бъгнал. Да, бъгна беше. Се бъгнал. Нищо не прави. Остават му малко секунди. Ето там съм аз. И дано да не се приближи до мен, защото ако се приближи, не знам да ще съм мъртва, разбира се. Брат, то ми шут има някой. Но те му стават още малко секунди. 30, 11, 10, 9. Видях аз вече мога да се покажа, но той няма какво ми направи моя. Виж бе, мой, виж как скачам. Той тръгна да ма търси, то откато вече мина времето. Така, приятели, добре, нека се сбогуваме и ще се видим в следващото видео. И от мен, чао!